Така е. В края на 2011 година базите, които ползват клубовете на ЦСКА от Министерството на отбраната, преминаха във владение на Министерството на спорта. Малко след това от спортното ведомство пък обявиха конкурс, с който съоръженията ще бъдат давани за ползване срещу наем. Всъщност те и в момента се ползват под наем, но така ли, че ще има нов конкурс. В него могат да участват спортни клубове, спортни федерации, национални спортни организации. Срокът за подаване на документи за част от базите изтече в края на януари, за други буквално преди няколко дни, на 29 февруари. Какво ще донесе тази промяна? Изчезва ли червения клуб или това е начинът някои от спортовете, в които има активни и действително работещи хора, да просъществуват? Екипът ни е събрал различни гледни точки от отделните спортове, разбира се от Министерството, а на гости пък сме поканили председателят на Обединен спортен клуб ЦСКА Георги Калчев. Който трябва да се появи всеки момент. И се появява. Здравейте, заповядайте, добре дошъл. Каква всъщност е ролята в днешно време на обединените спортни клубове? Има ли такова животно? Такова животно много е важно да се изясниме има ли или няма. На практика съществува, ние сме юридическо лице, но вън от закона. Аз ще гледах хъшовете, да ви кажа, и се сетих, че ние нещо сме като хъшове в България. Хем не има, хем не няма. Значи, много хора ми задават въпроса защо така, какво става с ЦСКА. Нищо, значи ние не сме спрели да се опитваме да бъдем заедно, да се бориме за някакви различни права от това, което имаме в момента. Разликата е, че ние някога във времето, значи говорим 90-те години, при промените някои клубове са успели много навременно и точно да си уредат имотните въпроси, като Славия, да речем дългосрочни договори с Левски. Левски, аз си спомням, господин Храмов, много сме говорили за това. Той също е бил на ръба да изпадне в нашата позиция, но тогава са се събрали, той така е бил там, събрал е Сашо Томов, Боян Радев, така Нешка Рове, отишли са при министъра и са отстояли той да остане единен. Докато ЦСКА не е направил това нещо на времето. И сега си носи последствия. И сега си носи много. Значи за мен трагичното е, че няма вече колко. Ние сме от 13 години извън закона, нали? ЦСКА не е извън закона, в смисъл, че в ситуация на... Извън закона звучи вече много сериозно. Ама така е, ще ви кажа защо. Ето сега подаваме... Първо, че от тогава до сега ние сме единствения клуб. Не говоря колко голям и велик, защото да ни скочат някои хора. Като кажеш Левски, разделяш България, нали, на две, и ЦСКА. Тия фенски настроения, аз съм българин, национален състезател, винаги съм се... Европейски световен шампион. Винаги съм се борил и настоявам да се знае, че тия фенски настроения и това, което чета и по форуми, това е много грозно. Няма смисъл от такива неща и ние не сме се събрали за това да говорим. Нека да видим, преди да продължим, да видим с какво е разполагал Централният спортен клуб на армията въобще през годините, преди да се стигне до това положение. Сега нашия редактор Ценко Симов се постара да направи едно обобщение на това какво е имало в ЦСКА през всички тези години. Централният спортен клуб на армията ЦСКА е основан на 5 май 1948 година. През годините състезателите с червени екипи са в елита на българския спорт в 34 спортни дисциплини, донесли на страната десетки олимпийски, световни и европейски отличия. Като поделение на военното министерство, ЦСКА разполага с спортни имоти в комплекс Червено знаме с открит и покрит плувен басейн, зала за волейбол, хокейна парзалка и зала за борба и футболно игрище. Стадион Народна армия с баскетболна зала, зала за фехтовка и тенис кортове. Футболна база Панчарево, гребна база на езерото, стрелбище. Хижа Сълзица на Витоша и хотел на Боровец, спортен комплекс в Китен на Морския бряг. Зала Чевдар за хандбал и най-новия многофункционален комплекс на Къро. Спортно училище, научен център, медицински център и автотранспортен парк. Много неща. Много така импозантно звучи това, като е обобщено в няколко изречения. Но на практика колко части от тази спортна база действат въобще в момента?
всичко, което казаха, до момента на... без да изключим тия извън София бази, които са по Китен и по... Китен беше култово място. Не искам да говорим там, аз споменах и за това, да не засягаме нечи интереси. Значи, те бяха разпределени някъде. Това, което остана, където са си спортовете, самите клубове, защото те са спортове, бяха тежка атлетика, нали, с борба, джудо, щанги, лека атлетика и така нататък. До 1999 година всичките тия бази функционираха на 100% и имаха над 6-7 хиляди деца, които ежегодно не да скачат, както днес в празника на спорта. А защо дойде тази разруха, която е в момента? 6-7 хиляди деца т.е. целогодишно се готвиха, представляваха България навън. Дойде, защото отнеха управлението от нашите кадри. Закри се школата и поделението поради причини, че трябва да се... Вие сте начало на Обединените спортни клубове, доколкото се спомням от 8 години, от 2004. Значи аз съм от 2004, да. Съвсем скоро ще станат 8 години, 13 марта. Аз се включвам, аз съвсем така инцидентно, просто нашия клуб по борба беше изпаднал в така криза. Нямаше спонсор, нямаше никой. И тогава Георги Анчев, последния, който управляваше европейски шампион, главен тренер на клуба, чрез дълги молби се включих да помагам и като видях каква е ситуацията, това беше 2002 година. Но то беше трагедия. Значи, те тогава още клубовете бяха след промяната, след отнемането. Значи има една рязка граница. Всичко това, което е ЦСК, макар и с забавени темпа и това, то си съществуваше, функционираше както Левски. Имаше си единна офиси, бази, движеха се нещата. След това решение да бъде всичко съкратено и ликвидирано, то не е ликвидирано, като управление, прехвърляно уже в по-добри ръце на МЕО, оттам нататъка подаването на тия договори, което аз го правя сега, асимилация с сегашната ситуация. Тогава също ни дадоха ни договори за наем за 10 години. То обрича самия клуб. Те са спортни клубове, които те нямат приходи, нямат комерциални... На мен ми се струва, че май основната причина да се стигне до това е и финансово, че не само, че сте дадени на друго управление, не само, че са сменени хората, които управляват, а не се дават вече пари за поддръжка. Според мен основната причина е, че сте пропуснали момента, използван от Славия и Левски и до някъде от Локомотив. Това е така, на кого да обвиняваме? Да останат нещата събрани на едно място още преди... Да не знам вече, сигурно едно 12-13 години. Аз знам историята, мога да ви изпратя по дати, съм я направил, за да няма нюанси политически и такива, кога, какви решения се е взимало. Има една заповед на тогавашния министър на МЕО, 1992 година, която всички тия бази е издал заповед да бъдат прехвърлени на ЦСК. ЦСК като поделение да бъде извадено от войсковия състав, защото е специализирано, и да се оправя. И казал, съкратете им щатовете там до минимум, да имат няколко и да се оправят. И тогавашният, не е Георги Христов, след него, нали, който е шеф, той се е оплашил, защото той човек къде е менеджер. Нали? Тогава аз не бих се оплашил, защото 1991 година ти дадат тия бази без издръжка. Нали? Ние сме свикнали всичко на готово. Сега ние се молим за това нещо. Да ни ги дадат и ние да се оправяме, защото аз като тия 8 години съм правил какви ли не постъпки да търся решения, да търся средства, пари. Но дори да отида при някакъв спонсор, той казва, добре, какво представляваш? Сега, когато отида аз клуб борба или клуб щанги... Да говорим за това, че безвъзмездното даване на пари в спорта е много голям факт. Няма да бъдем съвсем точни, защото всички спонсори казват, да, ще инвестирам в този клуб, но ако мога по някакъв начин да си върна парите. Никой вече. Значи тия бяха 90-те години, имаше възможност, имаше икономика, даваха си някакви пари така. От тук нататък в тия кризи всеки иска... Единствено като реклама може да се направи спонсорски договор срещу реклама, защото така или иначе големите фирми, те имат нужда от реклама, отделят средства и там може да се комбинира нещо. Това Дайте е решение. Едно от местата, в което ентусиазма и любовта към спорта, към даден вид спорт работи с много голяма сила в ЦСК, е баскетбол и това е безспорно. Независимо, че в момента има нещо като функциониращо малко клубче, което се опитва Васко Миколаш да работи с него. Големия клуб в ЦСК, който има най-големите традиции в баскетбола, не съществува. Росен Бърчовски сега ще ни разкаже какво се прави в момента и каква е неговата гледна точка по възможността ЦСК да бъде възстановен.
само конкретни действия. С носталгия, приказки, сълзи, нищо не може да стане. Конкретно ви казвам, водихме преди 2 дена разговор с Сашо Чекмаков. Той ми се обади и беше... все още в Инсбрук направиха му операция на ръката, че се счупи лошо ръката на ски. И той ми каза да знаеш, че правя конкретни неща за възстановяването на баскетболния ЦСКА, да те уведома. Аз му казвам, виж, аз работя за Рилски, но каквото мога ще помагам. Предстои му среща на, мисля, че на сериозно място. Ако този човек и тези хора имат така някакви чувства към ЦСКА, към баскетбола, това е пътя. Всичко останало са, пак казвам, само сълзи без никакъв резултат. Стадионът е в лошо състояние, построен върху насипи. Залата е трагична. Изобщо това съоръжение е нашето любимо място на феновете и тези хора, които обичаме ЦСКА, обаче то е опасно. Това не е опасно. Там може да стане беля и половина. Това може да стане само с много пари и по някакъв начин намеса на държавата. Дали ще е директно, дали ще е индиректно, но без това нещо не може да стане. И ако се върне този стадион, той трябва да се върне на всички спортове. На футбола не им трябва тенис, кортове и баскетболна зала, обаче на атлетите, на баскетболистите им трябва. Лоши неща стават с ЦСКА. Лоши неща. Окей, футбол е лице, върви, първия може пак да стане първи, дай Боже. Обаче нещата не са на здрава основа. София е много специално място. Това не е град като Ямбол, като Ботевград, като Бургас, да не изреждам всичките, където хората си припознават техния отбор, общината по един или друг начин поема някаква грижа. ЦСКА може да разчита само на името си, на спонсори и пак казвам, да се разбере, че това е страшно важна марка. Тази марка е страшно важна. Аз не искам да казвам, това е Мерцедеса на спорта у нас. Има, разбира се, и Левски и други спортове. Но как да има шампионат без да има ЦСКА? Как да стане това нещо? Все едно да има шампионат без Барселона и Реал да мачка всичко. Или без Цървена звезда, или без Партизан, без Тялова. И това трябва да се разбере. Помощ от министерство, помощ от държава. Някой ще каже, ние сме демократична, либерална държава, пазарна икономика. Спорта, социалната дейност, медицина, култура, изкуство, те не могат да върват само в тази. Колко са печелившите клубове? Един Арсенал отчете печалба и всичко останало е със загуби. Значи, ако искаме да го правим това нещо, само да си приказваме, не става. Никаква четка няма да направя на министър-председател, въобще това са много далече от това нещо. Обаче, взе, че им помогна на футбола на Левски с конкретна стъпка. Раз, прас. Това трябва. Раз, прас, а не само дрън-дрън. Разликата между МВР и Министерство на отбраната е, че просто в МВР имаше хора, които дали поради лична изгода, дали поради обич, обаче направиха някакви усилия. МВР не във футбола, но в други видове спортове. Къде са назначени, къде им дават някакви хонорари, къде стадиона успяха да се преборят и да си го вземат. В ЦСКА това не можа да стане. И сега обаче връщане назад няма. Значи, очевидно Министерството на отбраната не може да издържа този мастодонт ЦСКА. Това няма как да стане. Значи, тия времена не може да се върнат, а и няма смисъл. Но пак казвам, има начини и пак нещата опират до един човек. Мама му стара, а до един човек, който трябва да каже, трябва да се направи това и това. Това не е нормално, обаче така стават в момента нещата в България. Аз не виждам как по друг начин могат да станат. Казах ви за баскетболния клуб, да кажем, може да намерим хора. Това пак ще бъде някаква мега частна инициатива, благодарение на огромната обич и енергия. Само на това. Само на това. И на нищо друго. На плотна емоция и на нищо друго. Не може. Призовавам някой в държавната машина да вземе да направи 3 конкретни стъпки. ОСК, ЦСК не може да кандидатства по проектите за ползване на базата. Кои клубове са кандидатствали, знаете ли? Значи много хубави неща каза Росен. По принцип верни неща. Той е ЦСК, той е един от хората, които сме били там и сме от началото. Проблема е точно това, ще се припозна. ЦСК на практика е пръснато. Виждате как се бори всеки един,
проблеми отделни, а като цяло базата се руши, няма кой да издържа, ни плащаме найми. Това беше ясно, че не могат да се издържат, много клубове фалираха. Взимат се решение сега, ако решат да направят нещо някъде, идват събарят ги, както художествена гимнастика. Добре, колко клуба въобще членуват в момента в така значи, като цяло, ОСК, ние сме, като цяло всички ЦСК клубове тогава, които са били и които съществуваха, всички са подали молби и са членове на ОСК-то. Не, защото следващия обект става дума за един друг спорт. Плуването. Така. И Петко Бакалов казва в този обект, че те не членуват в Обединения спортен клуб. Петко може да е прав. Той може по принцип, вижте, значи от много време, откакто аз поне се опитвам да направим нещо. Аз когато тръгнах да събирам клубовете, тогава не тръгнах да правя нещо друго, освен да се пребориме, да си мислех, че като заедно отидем и поставим въпросите, като ЦСК, като някаква организация, която прави социална дейност, един вид и така е важна за спорта в България, ще ни обърна внимание. Не се получи. Петко, всичките водни спортове, значи те затвориха басейна поради... Изгониха ги, защото не си плащали наем. Да. Изгониха те и нашата зала и бяха затворили. Ние нямаме тази дейност или тази, за да кажем Петко. Той не се припознава или казва, мен ЦСК не ми помагат. Нали, да. Нека да го чуем тогава и после ще продължим да си говорим. Да. Нека да чуем какво каза той пред Василена Матакия. Плуване в ЦСК има и винаги е имало. Има ли нещо общо с Обединен спортен клуб ЦСК плуването там? ЦСК не членува в Обединен спортен клуб ЦСК с председател господин Георги Калчев. Защото? Мотивите са ни, че времето на дружествата и на Обединените спортни клубове просто се изчерпало. Живееме в друга среда, друга ситуация. Как се издържа плуването в ЦСК? С какви пари? Откъде? Плуването в ЦСК се издържа благодарение на привържениците на ЦСК, на членовете на клуба, с резултатите, които постигаме от държавни първенства, получаваме субсидии от Министерството на спорта, респективно от Българска федерация плувни спортове. С този ваш опит вие твърдите, че всеки един клуб по определен вид спорт може да се самоиздържа в държавата, така ли? Това е практика в цял свят. И нужда от ОСК няма? В този вид, в реалността, която живееме, необходимостта от обединени спортни клубове и дружества доказва, че няма. Какво се случва с басейна на ЦСК? Басейна на ЦСК преживя големи катаклизми от собствениците на Министерството на отбраната. Миналата година басейна не беше пуснат. Няколко дни преди изтичащата 2011 година басейна от Министерството на отбраната се прехвърли в активите на Министерството на спорта. Излезе заповед на Министерството на спорта за отдаване на спортните обекти на 4 километър под наем. В момента тече процедура. Вие кандидатствате ли? Ние, разбира се, като заинтересован клуб, който е там от основаването на този клуб, проверихме условията, под които се дава басейна под наем, и преценихме, че на този етап условията и нашите финансови възможности не позволяват официално да искаме басейна. Къде тренира ЦСК? Основният контингент на пловците на ЦСК са ученици на спортно училище генерал Владимир Стойчев, за което сме благодарни на Министерството и на директора на спортното училище. Основно подготовката я водят в басейн Академик и басейн Диана. Може ли да се каже, че в ЦСК има плуване? Защото вие разказвате, че това е един клуб, който се издържа от приятели, от симпатизанти, с малко пари от Министерството и не плува на собствената си база. ЦСК е име. ЦСК е клуба с най-големи международни успехи. Аз се гордея с всички треньори, с успехите на всички треньори в ЦСК и съм горд с медалите на пловците на ЦСК.
Това е перманентен параграф 22. Дават ви под наем база, която прилича на нищо. Басейна е в трагично състояние. Нищо общо с 85-та година, когато много войници от спортната школа на ЦСКА даваха бригади там. Аз като войник на спортната школа на Левски давах на басейна на Спартак, но знам много добре какъв къртовски труд се хвърли тогава и за покритие, и за открития басейн. В момента 0. Залата на Българска армия видяхме. Не 0, това е трагедия. Просто такова нещо няма. Става дума за въпиюща безстопанственост през годините, а сега за тези всичките съоръжения отделно трябва и да се плаща. Значи нашата зала тече, всички съседни зали, въпреки че аз съм полагал огромни усилия. Вашата зала, казваме, залата за борба. Залата за борба, да, която много пъти аз направих те топлоизолации там през годините, какви ли не, това са десетки хиляди лева, стотици през годините влагани, за да тя да е жива, да може да тренираме. Но това е положението. Ето виждате, значи той не е от хората, които аз съм ги събирал перманентно през тия години и подписите, които са сложени, защото аз за да се ява тук и да представлявам, аз съм внесъл на министъра едно писмо, където има, за един ден ги събрах 15 клуба, които те, около 20 клуба, ние имаме сега да им се обади, те са готови и кажат: Жоро, за ЦСКА, след като трябва, идваме, за да помогнем да се оправят нещата. Нещата обаче нямат оправяне, защото параграф 22 си аз исках да подавам общо писмо за базите. Защо? Неговата позиция на Лина Бакалов, аз я знам много отдавна и той затова и не идва, защото не се вижда. След като басейна му не работи, ние за какво сме му? Това искам аз да направим, защото той сам тогава, преди години, тройната коалиция, Цонев и така нататък министри, ми разгониха ли? Завариха моята зала. Дойдоха с войници, завариха и аз се разбих. Господин Калчев, казвате, той сам не може. А вие общо какво можете да направите при положение, че нямате финансиране? Крие ли се нещо за тези 4 легендарни букви за българския спорт? Значи нищо друго. Аз питам и на времето, даже Люпи, когато беше президент на футбола, винаги съм поддържал... Лупите, да, извинявам се за... Понеже се познаваме добре и имахме разговор с него, той искаше да се отдели, да прави, викам, и аз му го предупреди, викам, това е ЦСКА и има 60 години ЦСКА. Значи преди 60 години са започнали с 8 спорта, след това са стигнали до 30-40 и викам, този музей горе, половината е пълен с наши купи. Така че не се излагай да правиш такива гафове. Направихме 60 годишна много хубава. Нека се концентрираме на темата. Виждаме кадри в момента от разрухата, която цари на базите на ЦСКА. Какво конкретно може да се направи? Откъде очаквате? Кой може да ви помогне? Самите вие като Обединен спортен клуб нямате финансиране. Разбира се, че нямаме, какъв е смисъла да бъдат под вашата шапка другите клубове? Значи няма шапка. Първо няма шапка. Значи аз съм много отдавна съм им казал, че просто представлявам до момента, до който нещо, нали, защото няма никой, който да ги събере. Никой не го интересува дали има или няма ЦСКА. Тоест, всъщност, всеки се спасява по единично. Именно. Аз съм единственият човек, който прави, даже бях взел тук да ви пусна касети и това да видите как се събират 1000 души на коктейлите и на това, когато ги организирам, те идват. Мисля, че не е нужно да ни пускате касети. Ние знаем, че когато има коктейли или така наречената кьорсов раза, не винаги има... Но не, аз говоря за хора от клубовете. Бяха се събрали първата сбирка, нали, над 600 човека, ЦСКАри, които са треньори и състезатели и всички те искат, но когато какво трябва да направим, за да променим нещата? Отиваме, пускаме писма, те не ни отговарят. Това беше мейл. И даже не ни отговарят, не ни приемат, взимат някакви решения. Ние им показваме, че нашите зали, където тренираме, добре, нека сега да им покажем пък на зрителите една зала, където нещата са добре. Изглеждат много добре и на фона на всичко, което говорихме до момента, един доста оптимистично изглеждащ репортаж на нашия корифей в бокса Петър Василев за бокса в ЦСКА. Да. Ако търсите място, където марката ЦСКА все още тежи, ще ви кажа вярната посока. Това е боксовата зала на 4-ти километър. На входа ви посрещат графити, които съживяват спомени и в 4 думи преплитат минало и настояще. Следва дълъг коридор, сякаш появил се там, за да предизвика размисъл, преди да влезеш в червения боксов дом, от който лъха топлина и уют. Нещо все по-рядко и нетипично за днешната ни спортна действителност. Тук това е направено с труда и на децата, и на треньорите, и на нашите съмишленици.
Ние има моменти, в които сега, например, ето, този паркет го виждате, това е 4000 лева струва. Само от душемет. Вие сами разбирате, че те пари, които ги взимаме от спорта, ами те не стигат и за заплата. Тук трябват пари и за ремонт, и за парно. Има ли в залата в момента? Има, разбира се. Само за ентусиазъм ли става дума? Не. Да ви кажа, че 60% ентусиазъм, останалото е от самишленици. Без пари днеска нищо не става. В несигурното днешно време рецептата за спортно оцеляване изглежда проста. Нужен е предан на каузата шеф с необходимите контакти и енергия. Такъв човек боксовият ЦСКА си е осигурил чак от 1980. После идва ред на спортния щаб. При червените качествените треньори са традиция. Останалото е работа, ама много работа. При това от сутрин до вечер. ЦСКА си ЦСКА и затова си избрах да си дойда тук. Какви перспективи получаваш? Перспективите са ми да си водя групите, да си има шампиони. ЦСКА, като изляза във ъгъла на някой боксер, като съобщат кой е мой треньора. И за мен е гордост, и момчето като победи е гордост и знае кой му във ъгъла все пак. И ако край ринга ентусиазмът изглежда изпреварващ, то спокойни ли са в боксов клуб ЦСКА за утрешния ден? В съперник ли се превръща смяната на собственост на спортните обекти? Нокаутират ли понякога променящите се нормативни актове и с отклон или пък с ескиваж е по-удачно да им се противопоставиш? От армията към Министерство на спорта ние в момента пак се оправяме, но не знаеме за какво трябваше да се обявява от Министерство на младежта и спорта търг. Какво значи това търг? Толкова грубо звучи за боксова зала или за зала по борба да обявиш търг. Не мога да го разбера, защото ние, като бяхме под егидата на Министерство на отбраната, сключихме 10 годишен перфектен договор. В този договор си пише колко наем, какви инвестиции трябва да направим за тези 10 години. Ние си знаехме вече, че така трябва да бъде. Обаче сега с обявяването на този търг, какво се цели? Не мога да разбера коя буква от закона се изпълнява и с каква цел. Да ни помогнат ли? Или тепърва поредната спънка? След кратката ни среща си тръгнах спокойно от 4-ти километър, защото се убедих за пореден път, че за бокс с марка ЦСКА никога няма да се говори в минало свършено време. Как става така, господин Калчев, че един клуб успява да поддържа базата си и състезателите си? Шанс, всичко е на шанс. Значи Мишо с президента, ние се познаваме. Значи има си клубове, които оцеляват, които са способни, търсят спонсори, намират, но други, които, примерно Хамбала, Гандев се мъчи, нали. Идеята значи, тук няма шапка и много е погрешна тезата, че има някаква шапка. Аз много отдавна съм си подал и искам да си намерят човек, който поне да ги представлява и ако искат, защото аз си отивам в смисъл, че аз нямам идея. Моята теория е много проста. Когато са събрани, всеки един клуб си запазва, никой не му се меше, той си юридическо лице, има си залата, има си територията. Договора, който той подписва сега в момента с Министерството или предишния смело, той си е конкретен, никой не му се бърка и той не го спира той да развива тази активност. Добре, какво помага Обединения спортен, членуването в Обединения спортен клуб на отделния клуб, който си е намерил вече пари? Ето, конкретен въпрос, за да може да разберете. Какво помага Хранов на Левски? Вие ми кажете. Ами според мен той помогна точно това, да се запази дружеството като цяло. Той успя като менеджер да разпредели клубовете на малки парченца, да намери отделни спонсори на някои видове спорт и някакси да запази чувството за общност вътре в дружеството. Нещо, което ми се струва, че при вас като че ли е изчезнало. То го няма при нас. Значи те разполагат първо, за да има народ, има обща територия, общ език, общи обичаи. А ние какво имаме общо, освен миналото? Значи всеки един си има договор, привикват го в Министерството и му казват, не си платил това, трябва да платиш найма, закъсняваш, закриваме ти залата. Другите не могат да му помогнат, те не знаят или не ги интересуват. И това е заварено положение. Когато аз дойдох, беше така.
клубовете бяха пръснати. Аз мислех, че мога да се промени. Явно не може. А каква е ролята на Храмов? Ами именно той, когато в момента Левски имат щатове, нали? Имат щатове. Ами аз ако отида и кажа в МЕО, те първо не ни допускат, не ни как да му кажа, вижте, имаме световен, дайте. Те са ни казали, няма ЦСК и не ни занимавайте. Добре, ще чуем след малко и позицията на Министерството, но преди това да видим и как се развият нещата в един клуб, който може би с най-големите традиции в своя спорт в българската спортна история. Става дума за волейболния клуб ЦСК, където също има големи трудности при мъжете и жените, но според Спиридон Зегов нещата при детско-юношеския спорт в волейболен клуб ЦСК изглеждат добре. Какво е положението с волейболата в ЦСК? Има ли той проблеми и има ли черни облаци над него? Тази база, която се намираме в момента, е от 65-та година ползва ЦСК. През нея се преминали пряда от най-добрите български волейболисти и волейболистки. Тук се преминали голяма част от българските национални състезатели. Всичко това в момента е запазено и дойде съвсем подобрено. Ние ползваме базата до момента от Министерството на отбраната, без наем. Очакваме да бъде подписан договор с Министерството на спорта в близките дни. Ние с база нямаме проблем. Ние полагаме още една база в Армеец, благодарение на Министерството на отбраната, където тренират нашата детско-юношеска школа. Благодарение на нея там тренират над 150 деца и 8 отбори от подрастващи. Аз не знам, защо се говори, че ЦСК имат черни области. Аз трябва да ви кажа, че това са най-добрите години в ЦСК, след като са вчервим 5 европейски титли. Тези 4 години са финансирани в база над 450 хиляди лева. Поне на Георги Георгиев. Тук в ЦСК последните години е взимана най-голяма за заплата състезател в България. Значи сте убеден, че волейбол в ЦСК ще успее да се справи с предизвикателството да поеме базата, тази зала Васил Симов, за да може да продължава да развива дейността, както е било до сега. Аз ще ви кажа, че в момента мисля, а ви обикаляте цяла България, че това е най-добрата зала в момента. Най-добре отоплена, с ново отопление, с нов терафлекс, ново осветление. Всичко това е подменено. Всичко ново. Много душаме. Не ще подобрим, ние ще подобрим чувствително базата. Ние възнамеряваме на предната част да се построи един етаж като хотел за състезатели. Мислиме да вървим напред. Добре, ЦСК частен клуб ли е, волейбол в ЦСК, или е към обединените спортни клубове? Волейболният клуб ЦСК са два. Един волейболен клуб ЦСК, на който аз съм изпълнителен директор, програма за базата и за школата, детската юношеска школа, и другия волейболен клуб АД, който е с Сашо Попов и Верка Николова. Този клуб, там са мъже и жени. Там собственик е Гошо Георгиев. До сега той е имал възможност, подсигурява средства и то много големи. В момента има и той известни затруднения. Но аз мисля, че ЦСК ще даде от тази криза. Накрая да чуем и позицията на Министерството на спорта, преди да ви дадем време за заключителни думи. Да. Всъщност, точно това ведомство сега ще диктува вече правилата. Какъв ще бъде наема, как ще се ползва, какви инвестиции трябва да се правят. Заместник министърът на спорта Лазар Каменов отговори на въпросите на нашия редактор Ценко Симов. Господин Каменов, пречи ли ЦСК на държавата? ЦСК е организация на базата на закон, който ги прави напълно автономни. И в една система на пазарна икономика много е важно те по какъв начин поставят проблемите си, как търсят своята реализация, за да се каже дали пречат или не пречат. Всеки един клуб, който изпълнява мисията си, както се казва в обществена полза, е полезен за държавата. Така че те, ако считат, че това го правят, не може да се говори че не са полезни. Напротив, полезни са, плюс това ЦСК е име в историята на България. Много хора живеят с това име и е част от техното ежедневие. Така че, според мен въпросът не стои по този начин, дали пречи или не пречи, а как да се направи да бъде по-добре. Материалната база е в разруха, което пък веднага бие по високото спортно майсторство. Да, това е всъщност разковничето. Автономията е трудно нещо. Хубаво е да кажеш, да, аз съм самостоятелен,
но в края на края ще са самостоятелен от А до Я. Не само в една посока, когато трябва да харчиш парите, когато трябва да ги получаваш, държавата да дава. Така че в това отношение много ясно трябва да се знаят правилата и мащеха, не може да се каже мащеха, поради простата причина, че задачата на държавата е да субсидира, да подкрепя дейностите, а не да ги обезпечава 100%. В такъв случай всяка една подкрепа зависи от активността на потребителя, който се нуждае от тази подкрепа. И ако ЦСК с техните клубове, с техната организация са поставили по този начин въпроса, че наистина се нуждаят от подкрепа, те са получили това, което са си заслужили. Както и да гледаме, функционирането на тези бази се изисква поддръжка. Тази поддръжка не може да бъде за сметка само на държавата. Защото когато ние искаме да стопанисваме нещо, трябва да поемем и другите отговорности. В случая, още от ноември месец 2009 година се говори за това прехвърляне, за това преминаване от Министерството на отбраната към Министерството на физическо възпитание и спорта, собствеността на базата. И в нашите огледи с колегата заместник министър Иван Ценов видяхме още тогава, че състоянието на базата е в окаян вид. Обясниха ни тогава, че сградата на КРО, която е многофункционална сграда, там са всичките спортове събрани в една сграда за техните зали, борба, бокс, щанги, хандбал, лека атлетика, гребането, стрелбище има. Беше в такъв вид 2009 зимата, когато дойдохме да го гледаме, че аз се изплаших дали това прилича на база или е имало война преди няколко дни там. И така между руините се влизаше през някоя врата и виждаш, че колегите в отделните спортове са опитали да запазят оазиса за дадения спорт и там се занимаваха. Но като обща организация, тъй като целият комплекс е строен с един собственик, имат много общи дейности, особено отоплението, което е най-важното за този период. Водата, осветлението, всичките тези неща са централизирани и те предизвикаха много смут в техните взаимоотношения. При официалното предаване в приемо-предавателния протокол колегите бяха направили една оценка на състоянието и необходимите средства за ремонт на базата, за да може да функционира нормално, и сумата е около 33 милиона. Сега, когато говорим под форма, която те трябва да ползват тази база, дали да бъде наем, дали да бъде концесия, във всеки случай, знаете, че в едни такива договори има поети ангажименти от едната и от другата страна. 33 милиона не са малко пари. В дни на криза виждате, че Министерството на финансите понася какви ли не критики и упреци, но те се опитват да държат този финансов баланс за държавата, защото държавата е по-сложна, отколкото комплексът ЦСК. Ние не бихме могли да решиме с лека ръка да мародерстваме държавата за 33 милиона и след това клубовете да правят това, което са правили до сега 20 години. А те не са били най-добрите стопани, за да стигне до това състояние. Така че както и да гледаме нещата, както и да се опитваме, ние трябва да видим ясно тази автономия. Какво искат те като право, но и като задължение. И тогава вече може да се говори. За сега те само имат искания. Те не предлагат нищо от тяхната страна. Те просто искат, но когато почне да се работи, докъде ще стигнат, никой не казва. Това се опитвам до сега да го обясна, че те от нас искат парите и горе-долу казват, не ни питайте как ще ги разходваме. А в края на краищата, в взаимоотношенията на две структури, една обществена, както са клубовете, и една държавна, както е Министерството, трябва да има ясни правила и в основата на тези правила е пазарната икономика. В никакъв случай недарение и безотговорно харчене на средства. Господин Калчев, буквално няколко секунди. Каква е рецептата да се оправят нещата? Нека да му простим и на Лазар Каменов, че така се изказва неподготвя нас, ние сме приятели, няма такова. Значи той в последните си изречения обвини клубовете, което вече не мога да го допусна. Значи, напротив, това е на държавата, на Министерството на МЕО, което те приемат и 2 години са собственици вече от тук на Министерството на спорта, защото 5 пъти са прехвърли тия бази, уж така, па така.
не ние сме виновни, а държавата с нейната безстопанственост. Ние ще му покажа всички писма. До него лично не съм писал. До МЕО-то колко писма и до министъра на спорта съм писал. Какво според вас е решението с две думи? Предлагали сме да се спре разрухата и в същото време ние не получавахме отговор и директно мога да ви кажа, че грешката им е, че преди да станат тия неща и преди да пуснат и да се кандидатства и както виждате самите клубове и бокса и това се чудят и какво става, какво правим сега, какви са тия писма, какви са тия търгове. Как може да се спре разрухата? 33 милиона трябва да се инвестират. Кой може да ги даде тези пари? Значи, това 33, да, но кой ще ги даде? Никой няма да ги даде. И ние знаем, че няма да ги дадат. И ние сме там и няма къде да отидем. Ние искаме, когато ние управлявахме тази база, тя не изглеждаше така. Когато ни отнеха управлението, тя изглежда в този вид и само нашите зали са запазени. Ние искаме да се разговаря, да търсиме заедно решение, защото аз съм имал предложения от спонсори и от чужди фирми, дори съм разговарял, да инвестират в базата, но при положение, че има дългосрочен договор. Не може с тия накъсани договори, без да е ясно кой е собственик, да има някакво бъдеще. Може би сега ще имате възможност да подпишете единството, което успяхме да постигнем като нещо в нашия разговор е това, че показахме, че в български спорт има огромни проблеми. Те са свързани не само с базата, но с стопанисването, с организацията, с това въобще всичко, което става и че държавата прилича и на спорта или спорта прилича на държавата. Имаме среща с министъра. Обадиха ни се след писмото, което аз пуснах малко по-остро, че е неправилно да не се поканят тези, които са там наематели. Виждате в какво състояние. Ще говорим пак като мине тази среща. Чакаме тази среща. Желаем успех и между другото, въпреки че почти нито един човек от екипа, който прави днешното предаване, не е свързан по никакъв начин с ЦСКА. Ние всички сме абсолютно убедени, че ЦСКА трябва да съществува, за да върви българския спорт напред.